Здравейте, приятели! Обещания клип с пресата за ферментация. Ето виждате, тук се е отделил вече сока от притискане на буталото, на зеленчуците. Заложих малко, даже и изконсумирахме вече. Оставих малко, за да мога да ви покажа. Ще използвам днес и това ренде, за да мога да наситня максимално зелето. За този вид преси много е важно всичко да е много финно нарязано или накълцано, или рендосано, без значение. Преди 5 години съм си купила тази, може би и малко повече, тази преса за ферментация. Тук процесът се случва без въздух. Значи в собствения сок, без въздух, много вкусно, много бързо и най-важното, че целогодишно може да имате чудесна храна за вашия организъм. С пробиотици, просто си заслужава. Преди доста години вече тази преса струваше около 100 евро. Сега може и да има друга цена. Ето, моркова го правя на много финни лентички с помощта на белачката. По същия начин ще направя и за чистената дюля. Важното е всичко да е на тънко и рязанчета. Можете земна ябълка, в смисъл доста пресата позволява, ето го изелито, вижте колко е финно. Пресата позволява много зеленчуци да се приготвят чрез нея. И използвам сега да усила целия зеленчук и да намачкам добре, за да е по-лесно на пресата и на буталото, за да изведе сока, който ще се образува. Ето, чудно става. Не слагам много сол в пресата. Имам доста информация за този тип ферментация чрез помощта на пресата, но задължително трябва да е все пак хубаво осолено, понеже първото ми слагане в пресата вече е осолено и самия сок е доста солен. Тук няма да сложа толкова много сол, но ще е достатъчно. Въпреки това ще е. Ето, отварям отстрани клапана, леко развивам буталото. То е механизъм, така ми се вижда като на пружина. Тя е специална пластмаса това за този тип ферментация. Виждате колко сок се е отделил и сега ще извада една част от да кажа ферментация, по-добре да кажа трошийка. Обожавам, даже предишната бях направила вътре и с кимион. Много вкусно се получава, много добра, но това е въпрос вече на вкус. Ще се радвам да видите и този клип. Ако някой се реши, пресата си заслужава. И ето така, нарязваме си вкъщи и си правим едни специални сандвичета с тези хапки. Малко от това мизе, с малко от трошията. Да ви е сладко, приятели, бъдете здрави и до скоро!